В Деня на народните будители бе дадено началото на благотворителната кампания в подкрепа на недоносените бебета и техните семейства. Статистиката показва, че едно на всеки 10 деца се ражда преждевременно, а родителите са изправени пред сериозни предизвикателства по пътя към осигуряване на щастлив и пълноценен живот за малчуганите. Големи чудеса за малките герои е кампания, създадена именно за да подпомогне най-малките. Първото направление е закупуване на медицинска апаратура. Второто направление е изграждане на семейни стаи в неонатологичните отделения, които да позволят на родителите да бъдат с децата си по време на техния дълъг болничен престой. И третото направление е подпомагане дейността на семейен център за недоносени деца «Малки чудеса». Над 50% от семействата преживяват посттравматичен стрес и над 75% от тях не са получили никаква форма на психологическа подкрепа в този тежък период след раждането и месеци след това. А около 60% са получили едва оскъдна информация за това какво всъщност представлява преждевременното раждане и какво се случва от тук нататък. 40% пък са виждали детето си само веднъж седмично в рамките на престоя му в неонатологичното отделение. Именно това е и друг фокус на семейния център. Тоест ние работим с семействата по линия на преодоляването на този труден период, в който минават. Недоносените бебета, които само през последната година са 6000, страдат от редица придружаващи заболявания – белодробни, зрителни и неврологични. Част от тях прекарват в ковиози месеци наред. Именно в този период е много важно родителите да са възможно най-често с децата си убедени със специалистите. На първото детенце, за което в Шейново се грижихме, беше 500 грама, 22-а гестационна седмица. След като оцеля в първите си 24 часа, после всички се събрахме около него и се казахме, ами сега на къде? В един момент, като че ли да изолираш семейството в първите часове от живота на новороденото, като че ли ти е по-лесно да работиш, по-лесно да осъществиш чисто медицинските манипулации и да спасиш това дете. След това обаче осъзнахме, че е по-качествено и с по-добри резултати, когато и родителите са с нас. Благотворителната кампания, на която Телевизия Европа е медиен партньор, ще продължи до края на годината. Даренията ще се събират чрез разработване на платформа за дарения и DMS номер, както и чрез благотворителни базари. В подкрепа на големи чудеса за малките герои се включиха много публични фигури.